Видях, виж какво намерихме. Това знаеш колко емералди са, хора. И също и паеците, може да си направим ферма. И намерих 8 диаманти прелавата. Да. Хора, това е много яко, знаеш колко... Това са мега много диаманти. Искам долу в коментарите на този клип, дето съм. Чакай. Фермата за паеци ще прави много... Това е ще прави много емералди. Тай, и си емералди си купуваме бата нещата. Да, ма и ще и хачем. Ако например има такъв дето с книги. И добре хора, това ще е краят. Просто да ви покажем какво намерихме. Тихо е, какво се обажа? И без това не се чува сигурно. Да. Така че е край.